Имам чувството, че играят борба. Виж как гледа. Как такова веднага става? Нерво! Нали? Закача се, види зър, лайна и пак избяга и пак се закача. Ама тук едно детенце се оплаши. Опа, той го връща сега. Ще го върнем, той аз да съм вече добро. Гледай какво прегледа. На колко си пръгава. Бърза е много. Като стрела. Кое душка се зикава? Ставай бе, ставай! Имам чувство, че се правим да умряла, пън да забуди. Да. Как си изкика Как те лицето? цува. Ето, Всеки момент. И се предава веднага. Гръб! После става и се кара. Ронда, ела тук, ронда, ела тук, ама ти елате са бурете. По-мо, емо. Се свети като къпане.